трябва да ходите тук до склада да ви мерят. И ни дадоха тези неща, подписахме. И ми не знам, отваряте. Това трябва да го отворим. Еми, виж го, до тебе е адресирано, не е до мене. Повиквателна заповед. Повязан във връзка с непревънна политическа международна обстановка. Какво? Заповядам да се явите в нередовна военна служба във военно поделение номер 5646 Стрелбище Герена. Максима, казах ли ти го? 12 часа му го пише. 12 часа. Не. Да. Че всичко е супер съси и това ти си го писал. Искаш ли ти прочита? Дай да видя доказателство. Това е Максим. Така. Брат, някакво имам теория, ма не за колко е вярно, супер със е тачки, дето ходим утре с мерките. Ако беше реално, щеше да се говори и пише за това, то не се, поне аз не съм видял, Явор също, а рождения ми ден е в неделя. И ония ден питам тати кога ще ходим на стрелбище и той някакво супер със и вика, ще видим. И някакво най-странното е, че всички, които питах на нас, само на нас са ни звъняли. Според мен бащите ни водят да стреляме, не за брат. Баща ми вика, на теб са ти звъняли, те няма как дори да знаят, че това е моят номер, договорен на името на тати. И като си говорихме с мама и тати, те бяха супер съмнителни. Все едно си измислят историята, може и да е вярно, може и да не, ама всичко е супер съмнително, все едно е изкарано през задника. Последната заповед за взимане на мерки, която открих е от 2009 година. Последната статия в сайта им е за търсене на военни музиканти. Или това е измислица на бащите ни, или е някакъв пълен скам. Сега се разтърсих и за нищо такова не мога да намеря. Виж, какво пише на основание закона? Член 0256 1830, което и беше домашния телефон. От закона за ОМ, където... Чети! Е равно на РПУИ. Напрежението е равно по съпротивлението по тока, силата на тока. Страдаме с 20 броя, 22 лонг райфъл, 9 по 19 Сейга, 9 по 19 SMB, това какво трябва да е? Вид. Но 357, това трябва да е револвер, 45, това какво трябва да е? 45 магна. Да, 911, помпа, 762 трябва да е калашник, вероятно. На стрелбище. Да. Как да помогна? Имаме два коридора запазени за 2,5. 2,5? Да. Калояне, Максима, ще трябва да се подпишете там. Да се впишете в лист. Да. Кой ще го използва? Галина Димитрова. За колко време? 3 месеца. Да, и гледам, отиваме в суха ръка и викам, това е ли Герена, търся го и какво стрелбиш, той е тук зад завоя. С много неща.
Значи започваме с 22-ри Long Rifle по 20 патрона на човек, т.е. 40. Общо. Момент само, тук на първите двама не знам кои ще ги изпиша. По 20 на човек. Така. 9 по 19 за сейгата. По 30 е минимума за сейгата. По 30 ли? Колежката ми каза 20 и съм ги написал 20. Добре, направи ги 30. 30 на човек. 30 на човек. Добре. 9 по 19 SB. Селери Белот. Да. По 20 ги направи. 19 SB. По 20. По 20 на човек. Добре. 357 Magnum. 38 спешъл. По 10. Добре. 38 спешъл. 10. 38 спешъл. 10. Така, значи 45 алпи съм. Нямам патрони. Питам. Нямаш патрони. А от големите калибри какво имаш? Големите калибри. 12 ловен. 12 ловен, тях сме ги писали по 10 броя. Добре, чакай само да погледна нещо. 50? Нямам оръжие. Нямаш оръжие? Патрони имам, нямам оръжие. Имаше Хеклер и Кокмай 45 алто в това. Има, но за него нямам патрони. Аха. Значи аутото пропускаме, то ще е за сметка на сейгата. Дай по 10 помпи. 12 калибър, 20, да. Така, 7,62, дай по 20 ментет. 39 холостен, 40. Да, и по 6 мишени на човек, т.е. общо 12 мишени. 12 мишенки. 12 тип силует. В смисъл е те четвърти номер, които са ти мишените. Или всъщност вие си избирате мишените. Какви мишени искате да стреляте? И аз да не ви дам накъл. Ето и мишените, кажи. Да, и аз това мисля. Да, такива. Добре. Е, там това първото. Е сейгата. Виж? 9 по 19, 60 за сейгата. Да. Шом е 30 минимума. Да, не си изпълнител. Те са по... Така ще се такива. Секунда. Момчета, 9 по 19 е това първото нещо. Сейгата е с бързомерец. Първото. Обаче, там Рюгера, което е след калашника, карабината, сивата, 22 калибър, но е с оптика. Искате ли да гледате през оптика и да стреляте 22, но е малките, спортните? Тоест, кое да махнем едното или... Да махнем едно от двете. Кое от двете оръжия предпочитате? Сейгата е първото, това, и Рюгера е това с оптика вече. Аз искам сейгата. Сейгата. Да. Ти? Сейгата. Значи така оставаме. Да. И аз така предположих, но все пак тук е с бързомерец. За редота ли говориш? Red Dot, да. В смисъл не Red Dot, лазер, вътре където гледаш през него. Така, 23 смици. Срак ли те? Нещо ми гледаш малко притеснен ми изглеждаш. Добре. 20 такива и 40 хубави. По една каска трябваше така. Това е на главата. После да ми върнеш само, че ми е зачислена. Сега, много калибра. Не, обратно съм. Свали е тая маска. Маската свали. Така. Ето сейгата за тебе, дръж. Помпата на... И калашника сега ще ви дам. Калашника. Дай на Максим калашника. Дръж, здраво. На кой бяха антифоните? Моите. Тая каска ми стяга. Няма ли да я носиш?
Бах ти едно време, колко сме ги мъкнали те. И та беше от руските. А у нея колко тържаха руските, беше лека каска. Има още един човек. Отстраним тук. Инструктор абсолютно всичко изпълняват. Първо, оръжие винаги е насочено само напред. Никакво въртене с оръжието ляво и дясно. Ето, се взима и като прицелваш, стреляш и оставяш на място след като свършиш стрелбата. Никакво, ама чакай да те питам. Да правиш момент. Окей. Сега, лапе да ви тръпна на всичките един инструктаж едновременно. Пръста винаги отстрани. Дай аз да издръпна един бърз инструктаж на всичките. Само ще се събрави, че точно да стреля. Ето, пищом ще покаме, тук да гледате да чувате. Ето, точно младеж го пуснете да дойде до вас. Сега оръжията и патроните са истински, така че каквото и да става, теста напред, не дейте се въртите с оръжието и сочите краката, тавана, не дейте гледате отпред, няма нищо за гледане. Щом хванете оръжието, пръста седи винаги извън спусковата скоба до момента, в който не насочите и не сте сигурни, че ще стрелят. Хванете високо горе, здраво и стегнато, от друга страна ще остане празно по страна, слабата ръка хванете силната. Дръжте двата палеца винаги от една и съща страна на оръжието. Това се мести назад и напред при всеки изстрел. Ако хванете така и хвърля палците и там. Имам тиксо, ще го вържаме докато стигнете до хирурга. Мердите и мушката всеки път трябва да виждате в равна комбинация по този начин. Отгоре, бавно, отдясно слагате това върху мишената, бавно и спокойно натискате докато не дайте броите колко патрони има в пълнители и колко сте изстреляли. Стреляйте докато не свърши, че остана отворено. Поставяме на масата, презареждаме, продължаваме. Не могат по-тихо да стрелят. Нещо ако падне на земята, не го дигайте, защото обикновено си сочите пистола във врата, после аз чиста горе. И ако има проблем с оръжието на масата, не ме гонете с него, а ме питате нещо. Его е дупката зад гърба му. От да те питаме там на шкаф. Закачайте мишени на коридорите. Елате да ти покажа, че трябва да закачаш. Сега, айде младежите тук да почнем с малокалибреното. Дайте една мишенка да закачим. Кой ще е първи от вас? Давайте. Взимаш патрончето е тук, надолу и навътре. Ети е всичките 10. Като си готов, кажи. После ще ги разпределиме на два коридора. Само да после с малокалибрено. Как си имате ръка? Ето тяхната е лява. Айде другия младеж. Ще ти дам патронче. Да, добре се спомня. Дърпаш леко надолу, задната част е тук, пускаш 10 ще вземе. Дай го на маса. На маса. Това ще го проверим дали е правилно. Хайде, бой. Ако има нещо на маса. Трябва да пратим мишинката. Помагайте, да. Малкият първи път ще стреля. Добре на маса. Това е Макори. Чао, пак заповядайте, чао. Аз е така си го правя насам. Помогли и тук. Как ти е по-удобно?
Нали така се зарежда, когато поставиш пълнителя. Ето, тук се поставя пълнителя и сега трябва да заредиш. Или така го дръпваш, или тук така, както ти е по-удобно. Фокусираш окото върху мушката, да направи една линия, виждаш ли, да влезе тук в тая малка дупчица, да направи една линия. Пръстът винаги извън спусъка. Оръжието трябва да е насочено винаги в безопасна посока. В случая това е посоката на мишенето. Правиш хубав клад, високо ръката, да няма луфт. Не дай да държиш така твърде ниско, защото може да го изсървеш. Даже тук има едно жлебче, където си поставяш палеца, другия просто го обхващаш в един триъгълник. Напред, краката на нивото на стените, прицелваш се, изравняваш ръката и стрелваш. Зареди най-напред. Така, готов е. Давай. Имам място да реагирам. Магът спусък на малко. Браво. Първия подобрение той е мишената. Отпусни малко раменете. Така, по-добре да виждаш муската. Давай. Ръцете трябва да са ти естествени. Пистолетът да е спокоен, да не пери, да няма напрежение. Задния мерник е това. Последният е това колчо. Виж как трите върха са равни. Ако не виждаш така комбинацията, а колчото стартира. Ще ти ги виждал така. Не виждаш равно. Това не следващите 10 и пак. Добре. Ставаме на масата. После имат по 20 селерци. Ето тия, по 29 да изстрелят с пистовите и по 30 с сайгата от Пищава къде е? тук някъде. На коридора. Сега ще дам и друга. Ето, тук имаш още 10. Дръпни мишената да видим резултата. Ето, виж това Имаш е стрелки. Остави оръжието, като си дърпаш мишената и си гледаш резултатите. Браво! 5 десетки, 3 осмици. Има ли тебешир? Синия тебешир. Виж ли въгъл? Тебешир, че тук някъде имаше и маркери. Не, очертай всяка една по-отделно. По-близко, защото мога да вкараш и някоя друга вътре. Така. Да знаеш, че това ти е от първият. Да, всеки път си маркираш така. После закарваш си, сега ще обясня. Закарваш си, най-напред си подреждаш терена. Закарваш мишената на каквото разстояние. Първата лампа. Първата лампа за 6 метра. Тук ли да стои? Ако искаш, мога да дигнеш малко разстоянието. Айде на 10 метра. Сега си поставяш на масата и почваш да си летяваш. Виждаш ли, стоя палец, натискаш и вадиш пълнителя. Ти беше заредил. Добре, дай го на маса. Там реди. Да, всеки си работи на неговия коридор, нали? Това е така изграждане на такива навици, да не се разхождаш с оръжия така, но ли пък по коридорите и така нататък. Точно така. Трябва да имат уважение към оръжие. Ако искат и друг път да идваме. Ами знаете ли, оръжието само по себе си е само инструмент. Да. Не е опасно. Тебешира, взимаш тебешира и си очертаваш изстрелите като... Не, там, добре, вие знаете. Защо си тайко? Еми, защото в началото забравих, че трябва Аха, как трябва да стреляш? Да. Принцип го знаех, да забравих. Еми, сега какво? Добра стрелба. Общо взето равностойна на Калуян стрелба. Абсолютно по-равно сте, като гледам са... Добре, я да видим. Колко зареди тук? 10 ли?
Беше това 10. Като не си Дай другите 5 часа. Адриан, докато свикне да стреля, те ни убиха 3 пъти. Нищо. Чакай, снимах. Но трябва да може да се зареди. Да, бе. А, така. Деца вика, ако ни дебнат талибаните сега от храстите, вече са ни убили докато зареждаме. Нищо, постепенно ще се учиш по-бързо. Да, това е посоката на куршума, нали, напред. Така, зареди. Да. Това е вече 10 метра, нали? Чакай, че тук... По-ясно трябва това движение да правиш следващия път. Изравни, може да нервни прибори. Давай. Максиме, отпусни малко ръцете. Точно така. Пак дръжи само уредително, но отпусни ръцете, да нямаш напрежение в раменете. Остави на масата, ще отвори пистолета. Пръста, научи се да имаш този начин винаги. Не така да го оставиш, а винаги извън спусъка. Това е основно правило. Винаги. И не така върху спусковата скоба, а високо. Това се нарича така наречената дисциплина на спусъка или на английски тригър дисциплина. Непрекъснато го повтарят. Винаги така. Той пръста някак от само себе си, при хващане на оръжието, виж как ми става. Пръста на спусъка, чак когато съм се фокусирала, прицелила, знам какво ще стрелям, чак тогава. Добре. Прибери си мишената, сега виж стрелбата. Викаш мишената, проверяваш резултата, отбелязваш ти. Дами, вие сте много бързи. Много сте бързи. Да, ето даже в главата сме ги оценили. Вие за кой идвате да се учите? Направо купувайте оръжие. Бъдещите Не знам дали ще ни дадат психото, дали ще минем. Да, с психото може и да е проблем. Тук сега ще слагаме ли друга? Да, Калуяне, свали си старата мишена. Тази ти е за 22 калибър, минаваш вече на друг калибър. Да. Измъкни я. И по същия начин ще си заредиш другата мишена за 9 по 19. Прибери я отдолу. Всъщност мога да я сложиш и тук отдолу. Виж къде е. Така. Сега, оръжието проверил ли си, като си приключил с... Не си. Провери ли оръжието след прекратяване на стрелбата? Винаги се проверява. Вади помощ. Гледаме. Проверяваме за правда. Запъни. Няколко пъти. И чак това. Добре. Там на купите. Така, виж как е по-лесно. Така, примерно, паузите си ги слагаме. На маска, дай. Да си свали маска. Извикай до край мишената да свалим да сложим най-напред. Като начална стрелба за първоначална тренировка. патрони за сейгата. Принципа на работа с 9 мм пистолет е същия както на малокалибрения, само че тук отката е по-добре. Пак да повторим. Високо разстрелящата пръста извън спусъка поставяме за начинаещи. Ти предлагам да хванеш този палец, за да го заключиш ето така в един хубав здрав хват. Правилният хват е този. Двата палеца в една посока сочат към мишените. Не поставяй този палец така, защото затворният блок се движи напред и назад и ще го удари.
Затова за хора, които не са свикнали, даже препоръчваме така, защото здраво ще държиш оръжието по този начин. Има и предвид, че лявата ръка, като не стреляща, е по-слаба и при отката тя може да отхвъркне извън оръжието. Просто няма да се слуша толкова, колкото другата. Дясната ще стиска повече от лявата. И затова, за да държиш все пак здраво, ето това е важно. Свали си маската. Това е. С този бутон освобождаваме пълнителя. Ето. И почваме да лентоваме. Този съдържа 17. Ако искаш, реди си 15. Една редичка ти е по 5. Може направо да си направиш. Те имат по 20, така, по 20 да, бяха, значи, нали? по 10 си ги. 2 по 10 правиш, 2 пълнително да изстреляш с еднакво количество. Той тук има 50. Не те познава още и затова прави така. Ей, тук на този да Добре напред. То силно, че не Само трябва да написнеш музика. Виж да ти покажа. Тези двата палеца. Хващаш. Този натискаш главичката на патрона така и го пъскаш навътре, а с другия избутваш назад. Може да използваш масата за затвора, нали, защото ти не си свикнал да зареждаш така. Празна е, вика мишенката цялата е твоя. Дясната ръка беше, нали? Дай левия крак леко напред. Левия. Не те е срам, съсипа хубавата мишена. Представи си на какво мога да стане газа, а? главата. Това е надолу. Надолу. Айде ли? Не е закусвал. Нищо! До края назад пуска. Айде. Рязко се дърпа и се пуска. Дай за малко на мене пуска. Да зареждаш. Как да пуска? Не го съпровождай, защото не се... Нема те слуша, пуска какво да прави. След това, като го дръпнеш назад. Тук си сложи в главничката на върха на пъпчиката. Давай. Дай само. Усетиш? Давай. Наведи се напред. Средата на прозореца. Овен! Давай. Овен! Той се вижда за малко. Дървечен патрон. Отпусни раменете, пак стягаш. Така. Имаш си мишенката, това беше цялото упражнение. Как ги ковеш на едно място? Нещо долу. Стреляй, групата е важна. Мерника винаги мога да го изместиме. С китайски чук. Да. Браво. Давай, каката. Давай. Така се ремонтира руско удар. Чао, леги. Айде, хвани. Ако пак изпуши нещо такова, наведи се напред агресивно. Ето виж, като се концентрираш как правиш идеален. Така. Оставяш масата. Сния към рамото. Ще си викаш ли мишената? Овен! Викаш мишената, проверяваш, маркираш. Какво да си кажем? Какво? Браво.
Беше такъв, когато на стрелбището сваляш 10 капачки. 10 изстрела, 10 капачки на стрелбището. 30 със сайгата, сега като свърши с пистола. Взимай си оръжието. Къде ти е пълнител? Давай. Запълни. Равни мерниците. Долу сюда. Пак. Давай. Смело. Браво. Запълни. Запълни. Намаз. Намаз. Не се стягай толкова. Остави спокойно да върви. Чакай да взема калашката. Дай ми пълнителя само. Запъни хубаво. Така. Запъни. Давата ръка да държи хубаво. То отзор почва да ти се изпотява. Да, и тя... Пак запъни. Пак. Добре, намаз. Ще не превъртява навън. Оставя го на масата. Той има такъв талк. Нали, спортистите много често. Контролен направи ли? Кое? Направи ли Контролен изстрел. Което е? Контролен изстрел. Което е? Което е проверка на оръжието. Преди да го оставим. Че е празен, че няма останало вътре. Браво, моето момче. Гордея се с теб. Айде, давай 30 със сегата, 10 револвер, 20 калашки, 10 помпи. Покажи, Максиме, покажи. Това е, кой 9, къв калибър е това? С револвера. Револвера? 38. 38 специал ли се води? Къде ги оставите? Чакай да видим тия пистови, дето няма да ни трябва да ги махнем направо. Дай да ги сложа тук в кутия. Айде. Не ти трябва мишена за калашник. За калашника е само... Като с сайгата тук е само звук и светлина. Хваните го отпред така. Искам крачка да направиш напред. Така. И тялото от кръста. Така, право си. Натисни тялото напред. Така. Стопи. Хубаво, бре. Колко има от сегата или той трябва само за мен? Той стреля май вече. Колко броя са тук? Той максимум беше... По 20 за тебе, 20 за всеки. 6 по 5, 30 има тук. Да, 31 пълнител имаш. Тоест всичко е за тебе. То, знаеш ли как се тъпче? То тук направо се тъпче така отгоре. Не като на пистолет, а така. Просто натискаш. Да. Премести си патроните от другата страна. Така. Завърти се целия към мишена. Така. Напред крачка с левия крак напред. Хубаво крачка напред. Плътно в рамото ще притискаш към себе. Пластмаса, натисни от кръста. Хубаво натисни от кръста. Високо е тук. Прави нещата, че да му е най-бързо да става и най-ефективно. Става точка, тук е съвсем леко да се подава. От десетката малко. На всеки изстрел, рязко назад, рязко напред. Плътно в рамото, защото иначе ще се удари. Огън! Помпай! Помпай! Назад и напред! Така! Помпай! Пак! Помпай! Натисни пушката с тялото! Браво, Максиме! Браво,
ли малко под дупката? Я виж на какво направи мишената. Това поне няма как да пропусна. Послушайте, Ана, Колко имате? 10 ли? високо плътно в рамото. Наведи се от кръста напред и се буташ нещо много през. Попай! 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 Айде, готови. Викай мишенката, цялата е твоя. Тук хубаво се страхне. Зареди. Покажи. Напред наведи. Червената точка в средата. Злодей! И така докато не спре. Мони, ще прибера малко. Бах ти пише как ги ръкова. Извади пълнителя. Пълнител извади. Така, сега штръкни. Спусни, така. Дръпни мишената. Дай. Ашко съм, бейби. Сега остана револвер и помпа тук. И калашенка, да. Там не стреляме, май. Да. Давай мишенка. Вие приключихте ли? Сега. С всичко ли стреля? Давай револвера, къде си е мишената? Дай, аз ще я сложа тук, ти дай. Сега Да, той стреля вече. калашника видях, че стреля. Револвер, калашник и помпа остана. Да, сега много харесва ваша. Давай, слагай. А малко наляво. Така. Да, какво е? На първата лампа на 6 метра. Още малко. Револвера, виждаш ли го този бутон тук? Да. Натискаш така, с другата ръка си помагаш и избутваш барабана. После, когато приключиш с това лошче, избутваш гилзи. Моите ли са? А преди да стрелят, трябва ли да връщам? Всеки път преди изстрел запъваш чупчето. Това се прави с цел да си улесниш спусъка. Да. Той ще превърти, ако натиснеш, но усилието е голямо и отклоняваш от мишената. Ти може да пробваш да видиш как е така и така. Да, той един път като пробва и ще знае вече за какво Да, става за въпрос. да знае разликата. Да, точно. Пак имам експусъки такива. Да, бе. Пробвай да гръмнеш без да запъваш чупчето следва. Сега пробвай да гръмнеш така. Виж колко е тежък. Виж колко тегаво става. Запъни. На него му хареса така. То по филмите. Да, то с гилза няма стане. С гилза няма да Това стане. е от тетето или не е от Това е от калашника, остана един екстра. Бил е... Бяха вътре в... Да, да, пълнителя през имаше. подесата. Давай. Да. То така ще бъде.
Той така иска да си пробва силата. Интересно е. Да. Добре, револвера свърши. Какво ще стреляш първо? С помпата или с калашника? Перфектна мишена, Калояна. Значи, при тебе трябва вече да се опитал си. Следващия път, като дойдем, ще пробваме на по-голяма дистанция. Да. За тази дистанция просто си перфектен. Дай друга мишена. С помпата или с калашника? Да мога с това да стрелям. Ами служете една мишена. Ако искаш помпата, калашника за накрая. Да, окей. Айде. Помпата не е необходимо да се слага мишената на чак такава дистанция, защото така или иначе прави всичко на сол. Само да ти обясня. Тялото ще го наведеш напред, все едно, че искаш да буташ кола, когато не може да тръгне. Ти трябва да помагаш на помпата да върви напред, а не назад. Много често хората застават така, тя ги удря и после попадат в YouTube с смешните клипчета. Точно това ми излезе. Да, поставяш я. Ей тук така, виж приклада. Да. Трябва да е точно на мястото, нито твърде високо над рамото, нито твърде ниско, защото може да отскочи назад или отдолу. Трябва да си я центроваш, нали? То е въпрос на усет тук, като я поставиш на рамото. И леко така да я заключиш с лакътя. Не я стискай така твърде много, защото няма да ти е удобно. Ето, това е позицията. Помпаш на два пъти. Назад и напред рязко да се чуе това щракване и тогава натискаш изстрел. Тук, за разлика от пистолетите, виж, че няма мерни прибори, имаш само една гладка повърхност и мушка, която горе-долу трябва да гледаш да се впадне тук, да направи една линия с тази повърхност. Назад и напред. Това е движението. Зарежда се по този начин. Побира 5. Буташ, вътре пак има пружинка. То, когато стигнах края, няма да мога да пускам повече. 5. Да. Готово. Това е. Заеми позиция, наведи тялото напред. Така. Браво. Огън. Зареди. Огън. Зареди. Портай. Портай. Той си една цял живот е стрелял с помпа. Да се сменим обаче на следващото, че загубих това. Ще ми извадиш ушите с тази пушка. Така, да. Добре, давай, зареждаш си и пак така. Дай този револвер в кутията, къде има кутия тук. Той колегата ви май я взе нагоре с другите оръжия. Това кому е интересното да ти разбива рамото? Айде, да, ти нали го усети къде точно трябва да ти бъде на рамото, така че да не те боли много и да ти е удобно. Да. Айде. Заемаме позиция. Друга мишена, последна, няма ли или? Челта стана на сол. Тя е нова май. Ама за калашника? То за калашника не ти трябва. Ето, можеш да си сложиш това. Вижте, то не стана нищо от нея. Този патрон, 12 калибър, с който стреляте с помпата, е предназначен за пернати, за разни По-наляво, патици. тъй наречените пилищари. И птици. Тук ще я оставя отдолу при другите. Закарай си я на първата лампа. Още малко дай. Айде. Така е добре. Давай, сега заемаш позиция. Огън!
Това ли беше? Проверяваме. Правилно. Браво. Точно И така. оставяме на масата. И сега Дръпни остава мишената. калашника. И тъй като нашия калашник тук е повече за забавление, можеш да си позволиш по-бърза стрелба да направиш тук заради шумотевицата, която ще се създаде. Да направиш па-па-па-па-па. Да. Само, че свали мишената. Та-та-та-та-та-та. И да стои, той няма да направи дупки. Дай покажи сега. Така. Добре. Махаме помпата да не ни пречи. Така. Лентован ли? Калашника не е готов, трябва да си лентова. По същия начин се тъпче, както на сайгата. За едно семейство. Да. Сайгата е производство на калашника. Ето ти патроните. Те са като истинските, само че отпред са малко така, да. Това е рано. Да. Вазовски машиностроителни заводи. Арсенал. Да. Васко, а ние? То май ще ви свърши времето. Вие кога дойдохте? 2:30. Да, той има 5 минути. Сега е 3:25. Цял ден е лудница. Събота и неделя е лудница. Защото ако е свободно, може да думнем за 10 минути. 15. Най-вероятно не е. Да направим по 29 по 19. Имаш един смитен лесен 9 по 19, много ми харесваше. Има, май още го има. Трябва да Ако го има, така ми лепна на ръката. Тук глокове разни такива, викам, не, това е пистолета за мен. Пусни при това. До мишените, верно, номер 4. Първо вадиш изпълнителя и тогава штракаш. За да не се окаже, че вкарваш последния патрон вътре. Ако има патрони, това води до опасна ситуация. Искаш ли да го следваш? Един екстра. Дай го на Максим да го гръбне, ти свърши първи. Бонус. Бонус. Бонус за безопасната работа. Давай. Махаш пълнителя. Така, сега дърпаш. И спускаш. Това е. Това е реда. Винаги махаш пълнителя най-напред. Това е. Благодарим ви за безопасната работа, преди всичко. Ние благодарим за качествения инструктаж за първа стрелба. Двамата, вие как сте, доволни ли сте? Да. Как е? Не е чак толкова страшно, колкото си мислехте. Аз никой не съм си мислил, че е страшно. Страшно, ако си на мястото на мишени. Окей, благодарим много. Бихте ли проверили дали може да се включиме по колко евентуално направим? По един пълнител. Попитайте на рецепция, ако имате още време, просто след вас най-вероятно има хора. Щом ще трябва да се качиме... Айде, друг път ще дойдеме, явно и на тях им хареса, ще дойдеме друг път. Калуяна, ти ще искаш ли някой от мишените да си вземеш да ти я... Всичките, как? Всичките си ги вземеш. Той ще си ги оправи. Тук ще ви ги оставя, аз да занеса оръжията на колегата. Антифорите и очилата при колежката. Да. Супер, благодарим ви много. И ние ви благодарим.
Опа, очилата и това горе. Антифоните и очилата горе, преди се оставяха тук. Изход ляво пише. Верно, че трябваше да Супер. Питай ги тях. Пак ще се видим, нали? Естествено. Весело посрещане на празника ви желая. Това ти е първия и втория. Не, Първия само. първия и втория си е. Метнете ги загради и след това стреля с един пулман. То се вижда, че е различно. Само, че аз не ги помня. Тук имаш два калибъра. Тук имаш 22 лонг райфъл и тук е 38 специал, сигурно трябва да е това. Защото 9 мм после го стреляти. Преди револвера ли беше? Това е револвер. Преди револвера, значи това е 9 мм. Това ти е 9 мм. 9 по 19 парабелум. А тук какво трябва да обозначава? Начина по който да не е на върха на спусъка, да не е в сгъвката на спусъка, а да е средата върху възглавничката. И това е как да равниш мушката. Мерника е мушката, как да са в една линия в средата на мишената. Са такова. Къде ще умрете? Това са игата ли или... Не, това трябва да е 22 калибър и той след това е стрелял. Да, тук е стрелял с глока и му е... Това беше 17 Gen 5. Да. 5 Generation. Те винаги по тия YouTube каналите казват, че Глок има много ширна спусък, много гаден. Много е чувствителен. Не, много трудно е. Той е малко комбинация с спусък и предпазител. Да, те са някакви просто. Аз заради това, късно той ви приготви оръжието, аз по принцип исках, ако ние бяхме стреляли, да стреляме с... не с Глок, а с Смит енд Уесън. Определено беше оръжието, което на мене много ми хареса. Важното е вие как сте. Хепи ли сте? И двамата. Вече знаете какво е истинско оръжие. Как смятате, има ли нещо общо с... Не, Глока не е воден пистолет, както. Няма нищо общо с оръжието в компютрите. Днеска да нямат матч, че... Сигурно имат матч.